5. Добър вечер, уважаеми македонци, как сте? Причудливи неща се случват в милата ни татковина име Сладко от Замен рай. В Пловдив приятели се страдаха за парко място, интернет пространството се взриви от един, според мен, честно спечелен проект, като това ли е най-големият проблем, и ще не успех да разбера. Явно други проблеми в България няма, че па един спечелен проект от Pioneer е най-наболял. Но в средата на седмицата можем да направим едно весело обобщение на всичко до сега и да чакаме развръзката, защото ние сме си CRG по природа. Аз съм и с нов костюм, а комисията Павлов започва така. Трябва да ви кажа, че мислих вчера, мислих, по едно време, нали, гледам само стоя, но няма значение. Въпросът е, че го измислих. Знаете ли, приятели, как ще ги стигнем американците? Че и задминем. Кога? Като правим като тях. Значи, сега ще ви покажем части от две видеа. Едното представлява социален клип за насърчаване на гласуването в United States of America. На другото видео имам предвид е Меглена Кунева и хора от партията нейната им предвид ни съветват да бойкотираме референдума за АЕЦ Белене. Тази съпоставка между видеята намерихме в блогът на Венци Мицов. Венци, здравей! Ти си наше слънце и ние те обичаме. Още не сме влезли в предизборна кампания, затова те пускаме сега, че после няма да може. А сега нека да видим дали вие ще намерите прилики между двата клипа. Моят глас има значение. И искам да бъде чут, а не проигран. Не играя чернотото. Не съм кукла на конци. Избирам информирано. Искам истинско гражданско участие. Бойкотирам този референдум. Бойкотирай и ти. И ти. Бойкотирай и ти. Така, значи обърнахте внимание, предполагам. А сега и другото видео. 1, 2, 3, 4, 5. 5 friends. And they'll send it to 5 friends. And then it'll be exponentially 5 friends and 5 friends. And then 5 and 5 and 5 to 5 friends, and they're going to send it to 5 friends, and then it's going to be like rampant like herpes, but for positive. Да, не е техническа, то си е за смях, не е техническа грешка. Не пуснахме първото видео още веднъж. Това наистина бяха две различни видеа. Просто във второто едните са малко по-бързи, наистина. Ако сте разбрали или ако не сте разбрали, първото видео бе с хора на Меглена Кунева. Второто с американски актьори. Също така, с този маниер на копи-пейст си представям какво щеше да стане, ако Меглена Кунева бе министър-председател. Като знам какви шофьори са жените, приятели, просто си представям какви магистрали щеше да построи. И вместо ленти, вместо рязане на лента, рязане на пъп на връв. Да си е хептен по-женски. После кафенце в мола, клюпки, малко педикюр, маникюр, нещо на триъгълник и прочее. Да, партия Движение за българите, пак партия Движение България за гражданите. Извинявам се много, беше абсолютно неволно наистина. Освен в плагиатство, може да бъде уличена и в аграрна дискриминация. Какво значи това България за гражданите, бе? Ами селяните? За тях страна няма ли? То вярно, че всички станахме граждани, ама са извиняй, нали? Прасета, кучета и котки може, ама ми то така излиза, че аз като отида на село и там няма България. Аз къде съм тогава? И шенгенска виза ли ми трябва, или зелена картата да си хода до село? И гражданската отговорност важи ли на село, бе, хора? Никой не знае. Но когато Митко не отиде на село, селото отива и влиза в Митко. Обяснявам директно. Дами и господа, винаги съм искал да вляза в чалгата, да вляза, да изляза, да вляза. Но, за съжаление, обаче, имам някакви гласови възможности и до някъде чувство за естетика, но отскоро започвам да се замислям, да ви кажа, тъй като се оказа, че в гърдите на поп-фолк певиците, освен силикон, инжектират и парченца мозък. Гле. Разбрали сте вече най-вероятно, но все пак Pioneer спечелиха европроект за 2 милиона лева. Значи, става въпрос за едни субсидии. Е много ясно, че ще му дадат на пича 2 милиона. Човек е измислил как да излъчва софт порно в прайм тайм. Даже и без пари, но нека да ви попрочета. Pioneer Media, ООД, собственик на телевизия Планета, е одобрена и ще получи 1 милион 918 233 лева като бенефициент по оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика за популяризиране на поп-фолк музиката. Браво! Браво! Най-после и чалката ще може поне малко да се появи на пазара. Че аман от тия, бе, приятели, аман от само от роки, от метал дискотеки, бе. Навсякъде само метали по улиците, бе. По улиците, по центъра, по баровете, само метали, бе. Жените облечени като рокаджийки, мотори само паркират до президентството. Едно заведение няма къде днешно време да послушаш малко чалга. Па да метнеш една салфетка. Всичко е рок. Просто всичко е рок и поп музика.
А и 2 заведения има, дето и Криско е там. Ужас! Добре, че Пайнер ги получи тия пари, имахме нужда вече. Край на скъпия силикон. Вече силикон ще се продава навсякъде, в магазините за 1 лев. Пакетче, силикон. Заедно с комплект салфетки и сапонерка за 2,40. Достъпно. Достъпно за всички. Деца, защо да ги чакате да пораснат? Ми да, милички, сложете силикон още на 11. Няма само ромите да започват да правят секс на 12 я. И ако някой чичко спре на улицата до вас с микробус или с миниван и ви каже, че се ще направя звезда, не му казвай, мама ми каза да не говоря с непознати, а питай, а ще ми дадеш ли шоколад? После, докато не ви е фанал диабет и ще заснеме и клип с вас. Може и да не е точно песен, сега извинявайте, но поне ще има поне един духов инструмент. Но, след като нали се получи клипа, пускате го уж без да искате във Фейсбук и ето, вече сте известни. Супер! Чао го за всички! Сега ще кажете, ма той е Митко, добре разказа хубавата страна на поп-фолк културата, но нищо не каза за музиката. Еми, да, сега като има пари, може да спрат да снимат клиповете само в фойетата на крайморски хотели. Вече ще започнат да снимат клипове и на паркинги, сигурно. А текстопистите вече се прехвърлят и в други стилове, приятели. Представяме ви новия вариант на Радка Пиратка. Що се пулим? Защото не го чух добре, затова се пулим, Марте. Но първото нещо, което направиха хората, след като чуха новината за Пайнер, бе като първото нещо, което се прави по време на земетресение. Пише се във Фейсбук, разбира се. След тълпа от мили тролове и хейтери, Митко Пайнера не издържа и каза това. Аз мисля, че няма нищо срамно и го заявявам, като в същото време съм готов, ако с това мога да угодя на някого, за да му бъде по-добре и на цяла България да е по-добре, готов съм да се откажа от този проект и от тези пари. Но техниката и усъвършенстването на качеството на планета HD... Глупост. Те са си съвсем законно спечелени. За какво да се отказвате? Ако чалгата се разпространи в Европейски съюз, според мен те се откажат сами. От друга страна, то там си има доста певци готови за поп-фолка. Его на Роби Уилямс. Даже сега тръгва и на европейско турне. Няма кой знае какви гласови възможности, удъртя. Ма пак му метат отиене по сцената. Или пък Адел, дет се вика английската Ивана. Само дето е с 20 години по-малка, а дори и няма нужда от силикон. Взимат и от дупето и слагат, нали, отпред. Да не говорим за One Direction, дето и аз не ги знам кои са. Ние от кога си имаме такава банда, която грабва сърцата на тинейджърките? Коцето, Борис Дали и Илян. Като си отворят устата и панатка и Direction. 16 годишни в хотела, както се пеше в друга песен. А не бива. Не бива. Да. Сменяме темата. Дами и господа, че много време отделихме на това. Дами и господа, има едно поверие, че когато видиш да се извършва престъпление, трябва да се обадиш на полицията. А кой ни пази обаче от полицията, приятели? Защо? Защото, гледай, шеф на КАТ сгази лука с едно Порше. За какво става въпрос? Шефът на КАТ Варна, Валерий Борисов, изхвърча от поста си заради злоупотреба със служебно положение. Пътен полицай номер 1 в Варна бръмчал през уикендите до къщата си в село Климентово със служебното Порше. Позор! Вие представите ли си този човек, ако работеше в НАСА, примерно? Колко щеш да изгори с совалката, докато стигне до Климентово? Нефтохим ще прибере толкова пари, че Бургас ще стане Абу Даби. Директно просто. Това е нагла работа, да и този човек от полицията, но аз вече очаквам да е откраднал палка от колега, за да я даде на жена си да меси кори за баница. И като казах за жена му, то това поведение може да е семейна черта. Жената нищо чудно да е ангажирала негови подчинени да вършат задължението му, докато той е на работа. Та палчинката се обръща и не трябва да ходим и във Варна вече. Ужас. Малко останаха градовете, където можем и танката да ходи. Но, приятели, когато нямаме взор за по-адекватно бъдеще, винаги може да помечтаем. Например, представете си колко по-хубаво щеше да е светът, ако жените започнаха да приемат изнасилването като комплимент. Примерно. Защо го казвам това? Защото, приятели, синът на Вили Лилков от ДСБ тормозил сексуално пътничка в градския транспорт. Така, значи, ухажорът, да ви цитирам, ухажорът от Центъра за градска мобилност е изпращал СМС-и с предложение за среща на 20-годишна софиянка. Его е. И затова са го уволнили. Представете ли си? Това не е честно. Просто. Еви го Ники, сина на Вили Лилков. Вижте този поглед. Според мен този човек не дупчи билетчета.
Той дефлорира билети. Може би... Не пляскай. Може би, когато е чул баща му да казва ДСЕБ, помислил, че това е въпрос. Няма да ви го казвам пак, но помислики, че е въпрос, е решил да му покаже всъщност ДСЕБ. Да ви цитирам. Ще стана ми смешно, пардон. Като технически изпълнител и координатор в отдела по контрол на редовността на пътниците, 32-годишния ето батко, взел телефонния номер на момичето, след като през ноември контрольори я хванали да пътува с невалидна карта и я изели. Това е. Приятели, трябва да ви кажа, че вече ме е страх да пътувам с градския транспорт. От страх да не ме глобят, от сега нататък ще си чекирам карта, перфорирам билет за еднократно пътуване, ще си перфорирам и талон, ще стана студент само и само да изкарам една студентска карта за намаление и накрая ще взимам и такси, ако се налага, защото иначе... Да. Ники дебне. Добре. И продължаваме си с нашински истории, защото българите може да сме каквото и да е, извинявайте, но поне сме гостоприемни. Вижте, приятели, пиян кюстенделиц отвлече снежен човек, иска да му прави компания за чашка. Значи, снежен човек е бил награбен от злоупотребилия с алкохол маджага. Той не само го взел, но се опитал и да влезе с приятели си в близко заведение. Това е. Приятел в нужда се отвлича. Скъпи са... Мили самотници, правете като този човек. Седите, пиете, иска ви се лед за уискито, просто грабваш от твоя приятел, искаш мезе за ракията. Той пък има морков, който те очаква. Само понякога може да са малко студени към вас, но това няма никакво значение. За да трае пък връзката ви по-дълго, ви препоръчваме да правите повече партията на пейка с снежен човек. Не ме разбирайте погрешно, просто снежните човеци също обичат топлината, дори повече от вас. Те често пъти дори се разтапят от кеф. Но всъщност наистина какво ще правите, когато дойде лятото и всичките ви проектоприятели се стопят? Не се тревожете. Идва ред на бездомните кучета. Винаги може да си отвлечете едно. На никой не му дреме. Ако ви стане скучно, цяло лято с едно куче, просто шат един шамар, гоните го и моментално около вас се пълни с природозащитници. Започвате веселба с тях. Дръпнете един-два джойнта, па ви стане скучно, зашивате на някой един шамар и хоп, до шопа полиция. Ударите с полицаите по ракия 2, 3, 4, 5, 6, умързат да ви полицаите, туп шамар на някой полицай и айде, нали, в затвора. А в затвора мили хора, има и приятелства и любов за всички. Благодаря ви за вниманието много. Добре. Хайде, че хуморцатели забавяме, дойде време и за гостите. Дами и господа, представям ви на днешния гост тази вечер. Димитър Главчев, заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ. Добър вечер. Добре дошли. Заповядайте. Виж какво носи. Сега изненада и за мен това нещо. Какво е? Някой ще помисли, че сме се наговорили и че съм оцелил цвета на една от трите ризи, за които вчера говореше. Което, между другото, е факт. Да, аз това си... Нали мога на ти да говоря? Благодаря. Абсолютно. Значи тук пише for really big mistakes. Ето да го сложи на камерите. И превод в ефир може да направиш. Да, за наистина големи грешки. А това откъде... Това го получих днеска в парламента в един плик, който беше без подател. Да, това щях да питам. И това, вижда го колко тежи, нали? Усещаш така и получавам и не виждам, не знам от кой е. Това е гума, не истинска гума. Истинска гума, да. И казвам на момичетата, не знаем, това от народната любов, не знам, може би нещо радиоактивно покрай референдума. Да, защото хората не разбират, може ли да го проверите все пак, какво е преди да го взема? И отваряме много приятна изненада. Символична е, според мене. Политиците имат нужда от такива символи. А от кой мислите, че е това нещо? Нямам идея. Нямам идея, даже ако някой се... Ако гледа телевизия да се обади. Цвета малко ме смути наистина, дали и това не е... Ако беше червен да знаем, но розово червен, да, розово много смущаващо, но добре, че беше тая риза твоята да е една от трите, да ми помогне. Така или иначе, има неща, които са свършили обаче политиците, които с гума не се изтриват. Жестока работа. А някой друг получи ли гума или само вие? Не знам. Аз се получих днеска и веднага бързам да се похваля тук. Не, жестока работа. Оставяме така да ни краси поне... Хитро да видим. Много добре. Как ще продължат подаръците? Обикновено гостувате в предавания заедно с Мая Манолова. И едва ли сте виждали отстрани какво точно се получава? Ако искате да ви сюрпризираме като начало, както изнената с гумата. Горе-долу имам представа. И последния път казах, че в такива формати ми е трудно да участвам, тъй като целта е явно да не може да се изкаже пък. Да видим, не съм толкова беден речник. Да видим просто. Имаме поздрав към вас.
Обща гледна точка между БСП и ГЕРБ, вие сте съгласен, господин Главчев, да дигате доходите на хората заедно. Това ни е основният приоритет. Кога и как ще го направите? Това ни е основният приоритет. Ние сме го направили дори. От 1 януари дигна... Това трябва да го чуят българските граждани. Кажете само какво сте направили, да се прехвърлим да чуем по другите. Не знаете ли какво сте направили? Да, какво сте направили? Знам, че с 5 лева увеличихте минималната пенсия. Е увеличена 20 лева. Сега, ако така ли ще си говорим? Пак питам дали така ще си говорим, защото ако целта ви е нищо да не се разбере от този разговор, защото очевидно напоследък това ви е целта, можем да говорим един върху друг. Напротив, това, което ще кажете... Това е хубаво да знаят хората за какво става въпрос. Вие просто ще втрещи хората. Продължавате да успокоим топката тук в студиото и да се прехвърлим към Вито и Мая. Нека да кажа все пак, че основен приоритет на нас са ни доходите. Това има в политическата ни декларация. Това за втория мандат. Това звучи като виц. Докато техният основен приоритет е изборите. Добре. Жесток работа. Разговора, тъй като все пак да може да си поговорим по-добре с вас в момента, обрахме разговор, който накара приключи, че трябва да ходите из провинцията с госпожа Манова. Действително ще правите такива обиколки из провинцията? Ние в ГЕРБ нямаме този навик да си присвояваме любовта на когото и да било. Виждате, че колегите от БСП или по-скоро госпожа Манолова, не знам, не мога да говоря може би за всички, въпреки че много от тях така се изказват хората, еди какво си искали, еди що си искали. И в случая чухте, ако отидем в някое малко населено место или селце, все едно някакъв тип от малките населени места, ако отидем, хората ще ви бият с камъни. Аз затова и казах ми, дайте да отидем заедно, да видим кого ще бият. Може и съвместно да ни бият, то не се знае. И зависи в кое населено место отидем. Мислите ли вярно с нея да ходите или на шега? На шега го казах, в интерес на истината. Не, тя ако подеме инициатива, не се знае ли се. Защо в ГЕРБ няма толкова устата дама или поне до сега не се е изявявала медийно? Не бих казал, че няма устати, или речовити по-скоро, айде, устати, не ми харесва чак устати, но има хора с добър речник и мисля, че ги познавате дори, така че... Ако за госпожа Искра Фидосова визирате, че аз в момента не се сещам. И госпожа Искра Фидосова, и госпожа Цачева, мисля, че се изразява достатъчно добре, но в такъв разговор, в такава стилистика, просто съгласен съм, че в такава стилистика трудно се влиза. И мисля, че не навявате пак на там, че аз в ролята на дама съм бил в случая. Не, спирам си, моля ви. Когато вие сте първи мандат депутат, първият ден в парламент, след като го изкарахте, казахте ли си, оле, в какво се забърках? Помислихте ли си го поне? То не само и в първия, в началото беше така, тъй като нямахме много голяма част от нас, нямаха представа точно каква е атмосферата. Има хора в парламента с по 20 години, както знаете. Но ние отидахме с идеята да се промени нещо и бяхме част от хората, които 20 години са били навънка и са гледали всичките тези колеги сега наши, които са били там, си плуват в свои води, само че плувайки в свои води, мътат водите на хората и хората не са усещали много, че ги има тях в парламента. Тоест, отначало малко несвойствена ни беше наистина обстановката, но с течение на времето се ориентирахме, така че... Да ви покажем пак нещо. Няма да има госпожа Манова, повече мога да се закълна. На екипа му направи впечатление последните дни. Значи, за Сергей Станишев става въпрос в момента. Така, ето го Сергей Станишев. Значи, това е запис от... Беше 5 януари. Това е 8 януари. Следващата снимка е от 14 януари. И последното, което сме извадили, пак е от 14 януари, само че в различен часови диапазон. И ето от 15 януари. Значи, ако не забелязахте вие, Сергей Станишев е с абсолютно един и същи пуловер на всички тези 1, 2, 3, 4 реално календарни дни, които са горе-долу в рамките на около седмица. Възможно ли това да е пиар ход, за да се види, че той не харчи пари излишни за дрехи? И вие сте един от най-елегантните депутати. Да, благодаря. И ще дадете ли съвет какъв пуловер да му подарим, тъй като ние сме решили да му подарим пуловер просто, като подарък от нас? Не ми се ще да взимам отношение към облеклото и въобще към външни характеристики на когото и да било. Най-вероятно става въпрос, може би, за пиар, но попитайте. Те в БСП има доста сериозни специалисти по пиара. Не, че при нас ги няма, но там мисля, че са знакови, особено един.
пиар има там. Така че... За дама ли пак отиваме да говорим? За дама, затова съм толкова издържан. Затова съм толкова сдържан. Но аз искрено се надявам, че това му е... Всеки човек има късметлийски дрехи, нали знаете? Мисля си, че това може би е някакъв късметлийски пуловер за референдум и ако донесе необходимия резултат, може би за изборите ще стане униформа на всичките от БСП. Дами и господа, за пуловера на Сергей Станишев, както и колко пари носи в себе си господин Главчев, ще разберете след рекламите ви седмица. Дами и господа, продължаваме си разговор с Димитър Главчев и искахте да добавите нещо. От респект към рекламата и вашите задължения спрях. Благодаря много. Но много се надявам, че това не е онази униформа, която ще използват, ако частта си от въпроса, от отговора, какво става с едно правителство, което не си отиде по един начин, си отива по друг начин. Да не би това да е подготовка някакво с облеклото. Говорихме за пуловерите. Вие сте завършили счетоводство и контрол. Заместник шеф сте на комисията по финанси. Винаги ли знаете с колко пари разполагате в себе си? Да, иначе ако не... В момента с колко пари сте в джоба? В момента в студиото съм без никакви пари, но в портфейла си имам около 200 лева. Мамили ли са ви понякога средство? Случвало се, да. Случвало се. Доста съм разсеян и по заведения. Някой път дори съм си забравил, колкото и странно да ви звучи. А когато сте улавил, как сте реагирал? Говоря за откровенна лъжа. Откровенна лъжа, ако реакцията е една, но обикновено, когато има някаква грешка, първо я търся в себе си и после в другия, така че смятам, че е направил пропуск. Не е направено съзнателно, тъй като се задълбава. Човек мисля, че си навлича излишни неприятности. В началото на преданието говорихме много за това, за което разбуни особено интернет. Говоря за евросубсидията, която спечелиха Пайнер. За какво точно ще отидат тези пари? Оперативно. Аз конкретния случай не го знам, но по програмата конкурентна способност по принцип са предвидени такива пари, който отговаря на условията, печели програмата. Днеска и на мене ми направи впечатление, наистина казвам точно. Това ли е насоката? Не слушам, но казах точно това ли е насоката, в която трябва конкурентоспособността да се развива, но колеги от културната комисия ми казаха факт, който и аз не знаех, че въпросната компания развива в най-голяма степен фолклора на България и го представя медийно, което за мен е наистина изненада и ако е такъв случай, смятам, че едва ли някой ще има нещо против да отиват за това пари. Понеже заговорихме за музика, певците обикновено към края на разговорите ги питат бъдещи творчески планове. Вашите бъдещи творчески планове какви са? Моите творчески планове до голяма степен са свързани с качеството, в което съм сега, народен представител. Предстоят ни законопроекти. Най-близкото политическо събитие всъщност е референдума и след това избори. Можете ли с едно изречение да ми обясните защо на референдум смятате, че трябва да се гласува с не? Наистина съвсем кратко, че бързаме към финал. Съвсем кратко ще ви кажа, че трябва да се гласува с не, защото всички препознават в въпроса, който е зададен, въпреки нашата намеса, за да може да стане той не противоконституционен. Това беше изменението, което направихме. Всички го разпознават, че трябва да се гласува с да или не за проекта Белене. Проекта Белене във вида, в който го имаме към настоящия момент, е генератор на корупция, който иска да гласува за такова нещо, нека да гласува с да. Което не означава, че ние не сме за ядрената енергетика, развивайки блоковете в Козлодуй 7 и 8. Благодаря много, наистина вече последно. Чел ли сте Винето? Случвало ми се, да. Макар и в ранна детска възраст. Аплодисменти са от вас. Благодаря много. Димитър Главчев. Благодаря от сърце. Благодаря. Благодаря ви. Дами и господа, това беше Димитър Главчев. Побраках се вече. Благодаря ви много. До утре се разделяме само до 22 часа. Чао, прекрасна вечер да имате.